В компютърния жаргон вирусът е саморазмножаваща се програма, която се разпространява като вмъква копия от себе си в други изпълними кодове. Това дава името на този вид програмите като подобно поведение, сходно това на биологичния вирус. Като всяка друга програма, компютърният вирус следва предварително зададени и логични инструкции за действие. Начините на разпространение са чрез енергонезависими носители на данни и чрез мрежова комуникация. Различните вируси използват различни начини, за да се самозапишат върху магнитните дискове и оптичните CD-та и DVD-та. Информационните носители използват специфични особености на логичната подредба на информацията върху съответния носител. Чрез мрежовата комуникация този метод включва разпространението чрез електронна поща и програмите за съобщения. Вирусите могат да проявяват умишлено или неволно зловредно действие на потребителя. Някои безцелно унищожават съхранената информация в компютъра, други търсят специфична информация, записана в компютъра, например пароли за достъп. Вирусите, които дават таен достъп на външни лица, да заразяват компютъра, се наричат бекдор вируси, а компютърът, заразен с такъв вирус, се нарича бот. Групата от такива заразени компютри се наричат ботове. Подобни биват използвани за атаки върху други компютри.